Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Лилов се интересува от това защо ФОМ и Liberty отново избраха Пирели пред Bridgestone за доставчик на гуми във Формула 1 от 25-27 година. Неофициално се спекулира, че офертата на японците е била с по-добри финансови параметри, но въпреки това ръководните фактори са избрали италианците и защо гумите не се трансформират към от 18 към 16 инчови, както също се говореше. Значи, първо по отношение на избора на Пирели, доста дълги разговори се водеха относно така евентуалната смяна на доставчика на гуми за следващия период, в който Формула 1 искаше да подпише контракт. Наистина офертата на Bridgestone, доколкото я знам, е била доста добра, но основната причина тя да не бъде приета е свързана с желанието на отборите да се продължи пътя, по който се върви в момента. И начинът, по който Пирели работи с екипите, да не се променя, защото ще има адски много промени през 26-та година. И ако към тези промени се добави едно напълно различно състояние на гумите с нов производител, с нови каучуци, с нови технологии, които Bridgestone има, би станало още по-сложно за отборите. Просто смятат, че така, това, което има в момента като даденост, не бива да се закача много, защото те имат да работят по също много други параметри. Това е, как да кажа, така, официалната версия. Неофициалната версия е свързана с това, че една най-малка част от отборите оказват влияние и по един или по друг начин виждате през годините Пирели правят какви ли не промени, опитвайки се да удовлетворят различни изисквания. Не винаги им се получаваше през годините, тя да кажем. И сега в един момент обаче изглежда, че, как да кажа, тяхното лоби, техния начин на работа някакси се харесва повече от това, което биха направили японците. Според мен те са с много по-ясни критерии, с много по- малки вариации в продуктите си щяха да бъдат. Просто това ще предложат, това ще предложат, това ще предложат. Сега, дълга беше и темата и желанието на Пирели да направи гуми, които не се нуждаят от предварително загряване. Пирели, между другото, настояваха това да се случи. Знаете, миналата година цялата история около тези събития. Отборите обаче отхвърлиха подобна възможност заради огромната разлика в представянето на гумите в нивото на сцепление при излизането на автомобила от бокса, след това загряването на гумите, прибирането обратно, износването, всички тия характеристики също един вид представляваха страшно много неизвестни и за сега общо взето картината се запазва така каквато е. Що се отнася до това дали да се върнат към намаляване на размера на гумите, не го направиха, защото реално модерните автомобили с 16 инча стават все по-малко. Реално гумите на повечето спортни автомобили, нали, с малко по-спортна насоченост, са над 18 инча дори. Така че това беше така един от доводите. Сега лекотата на гумата беше в посока, че трябва да се намали, защото се търси все пак автомобилите да станат по-леки, страшно тежки са в момента и желанието от 26-та година това да се промени. Но общо взето пак наделя желанието да не се правят възможно по-малко промени, защото и от аеродинамична гледна точка и като структура в целия автомобил, сега ако променим гумите пак към 16-инчови, с по-високи бордове, които да са част от окачването, връщаме тази тема към епохата преди да отидем на 18-инчовите гуми. Просто е доста, как да кажа, доста трудно е да се променят адски много фактори едновременно. И затова решиха, окей, 26-та година ще смениме задвижващите системи, ще сменим аеродинамиката, но да не пипаме поне гумите или да ги пипнем така, че тези нови гуми, които се направят, но те да бъдат с размерите, които има в момента, да пасват вече на променените автомобили. Така че тази тема е доста интересна. Сега факт е също така, че Пирели си създадоха наистина много тесни връзки в ръководството на Liberty, на ФОМ и
трудно могат да бъдат изместени, поне в настоящата ситуация. Изобщо не говорим за това, кои са качествата, какво и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.